Сега бях в Златарица, бях в други населени места, бях и в Горна Оряховица без камери. Но нали знаете, че за това, което сега ви говоря, доста хора няма да ми простят. Бях в Конево, в Криводол, в Мездра и ще продължавам да го правя. Защото за мен е важно какво говорят хората. Само че, пак ви казвам, това ще ми струва скъпо един ден. Не на джоба, скъпо на живота и на други такива неща. Да. Значи има много хора, които в момента... Същи тези хора са спукани от проверки от общински служби. И хората не смеят да излязат и да си кажат болката. Нищо не е променено и в сегашната. И за разлика, само да ви кажа, от разни политици, които ходят да се снимат в партийните офиси и прегръщат по двама-трима партийни активисти, аз съм на площада при хората и без камери. Всеки ден на няколко места без камери.